Здравейте отново с темите и въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Като сега поглеждам към въпрос на Самуил Иванов, който пита как се справят пилотите с стреса преди състезанието и по време на самото състезание. Значи, пилотите в огромна степен са толкова добре подготвени, психически, бих казал и физически, че при тях стресът е много по-нисък, отколкото хората могат да си представят. Аз няма да забравя, примерно, преди дебюта си във Формула 1, Кими Райконен беше събуден от хората от екипа, за да стартира. Той е толкова спокоен в своята подготовка и това като съвсем младо момче, че просто не се притесняваше от това, за да възникне някакъв стрес у него. Иначе всичко е много добре изработено като програма за всеки един от състезателите преди качването му в колата. Храната е много важна в крайна сметка, за да се оформи биохимичния баланс, какво ще поема по време на състезанията като течност. Всички тези неща имат значение, но стреса при тях изобщо е доста добре контролиран. В целия им живот, в цялата работа, която извършват, те се готвят за това да го понесат по един или по друг начин още от годините си в картинга. Влизат в един ритъм на живот, на работа, на състезание и много малко хора могат да си представят този нисък пулс, който един пилот има, примерно по време на състезанията. Толкова спокойно той комуникира и със своя рейс инженер, което е също още едно доказателство, че окей, има стрес при старта, нали, малко по-голямо натоварване, но при всички обстоятелства всичко е под пълен контрол и все по-добре се справят всички с стреса, който съпътства общо взето целия им живот, включително и пътуванията. Айде сега тази година, нали, е много особена, пътува се само в Европа, няма ги през океанските полети, часовите разлики, които допълнително създават стрес на организма и по един или по друг начин в формулата, изобщо във високите нива на автомобилния спорт, пилотите, пък и целите екипи са научени да се справят с стреса, но пак казвам, всичко това е свързано и с храненето, и с фитнеса, защото не само пилотите са подложени на много сериозна, стриктна фитнес програма, но и абсолютно всички членове на екипа, те са в една добра кондиция, за да могат наистина да вършат тази работа по начина, по който това се изисква в Формула 1. Вече в някои ключови моменти от състезанията, от сезона, това е и талант, и умение на самия пилот да контролира емоциите си. И от това как се справя с тези елементи също зависи в много голяма степен успеха, защото виждаме някои пилоти, които просто се огъват под по-голямото напрежение и тогава губят и просто не са тези резултати, които оптимално биха могли да постигнат като скорост. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.